Трябват ти само 4 победи на ден. Първа победа – тялото. Движи се, спортувай, тренирай или просто излез да потичаш. Това не е просто грижа за здравето. Това е дисциплина. Тялото и умът са едно цяло. Втора победа. Умът спри да замърсяваш съзнанието си с дигитален шум. Замени безкрайното скролване в социалните мрежи, с книга храни ума си с дълбок смисъл, а не с информационни отпадъци. Трета победа. Парите. Създавай, предлагай, мащабирай. Тук не става въпрос за щастие, а за мащаба на твоите възможности. Повече ресурси означават повече свобода за действие. Четвърта победа. Душата. Намери своята точка на покой сред безкрайното бързане. Просто спри, преживей момента и бъди искрено благодарен за това, което вече имаш. Само 4 стъпки на ден. Превърни ги в навик и след 1 месец няма да можеш да се познаеш. Ако искате още видеа за мотивация и личностно развитие, последвайте ни в YouTube канала, линк в био.